Предизвикай себе си на тренировка по езда. Започваме манежен тръс. Мисля, че това е достатъчно. Имам чувство, че мога да изпадна от седлото. Ама няма, стискай колената плътно. Жестоко е много, веднага се качва адреналина. Как бихте предизвикали хората да дойдат за първи път на тренировка? Трябва да излезнат от този стереотип, че конната езда е езда за аристократи. В последните години тя стана достъпна и не случайно в някои от европейските страни е в топ 3 като популярност. Имате ли си любими числа? 3, 9, 12.